Здравейте, приятели! Ще изчакам да започне излъчването на живо, за да си поговорим по една доста интересна тема, която е доста от нас, включително и имало и разкритие от наша страна. Бойко Борисов. Господин Бойко Борисов, премиер на България, човек, който е представен в медиите на конюнктурата, като едва ли не спасител на България. България се че върви нагоре, увеличава се брутния вътрешен продукт, всичко се развива в положителна насока, но аз просто имам чувството, че аз и познати и тези велики журналисти, които ни показват по големите медии, не живеем в една и съща държава. Така, за Бойко Борисов, не скоро, преди няколко дена, вече и чуждестранни медии обявиха, че въпросният човек се занимава с престъпност, явно има придобити сериозни доходи от тази престъпна дейност и в момента е разследван за пране на пари в Испания. Братска Испания. Явно там има достатъчно добри връзки, за да може да осигури прикритието на незаконно придобитите средства. Сега ще си поговорим за неща, които и преди сме си говорили, но сега ще си доста повече факти. Знаете за разкритието ни за Панкратс, за лежая, за престоя на Бойко Борисов по време 91-а година в Чехословакия, където е бил арестуван при мащабна акция от тамошните чехословашки. Тогава задържан 8 месеца в един от най-строгите затвори в Чехословакия Панкратс. Следствие е бил освободен заедно с множество други като него и е бил екстрадиран за България, където е трябвало да бъде съден, но под давлението на някои генерали от държавна сигурност такива обвинения не са повдигнати и делото е потулено. Но това да си поговорим. Това е ясно на всички, че нашия премиер е престъпник. Но въпросът е как той реагира срещу опозицията в България. Не говорим за политическата опозиция, защото така политическа опозиция в България не съществува нито на теория, нито на практика, тъй като с един общ родоначалник в лицето на Централния комитет на БКП и Държавна сигурност да между различните инфракции, защото и всичките са създадени от Държавна сигурност и от БКП. Сега, как започва моите лични примеждия с господин Бойко Борисов и как стигна до тези разкрития. Много хора питат за кой има бил, защо съм го бил правил, сега ще ви разкажа защо съм го правил. Има конфликт, който е назрял, който от 4 години близо. Първо, след мои изказвания по телевизия, мисля, че по повод на протести, които организирах в Бургас срещу мигрантите, които тогава влизаха абсолютно безпрепятствено в България, с покровителството на държавата и висши държавни служители в гранична полиция. Но за това ще стане въпроси малко по-късно. Исках да кажа, че тогава аз се изказах, че този човек е предател и за всички предатели следва лъже и престъпник, мутра, така нататък. Всичко това беше излъчено. Още на следващия ден ми дойдоха на проверка в търговски обект, който е собственост на моята майка. Направиха няколко проверки, тъй като не економическа полиция, митница,
Агенция по труда, Национална агенция по приходите, всички. Аз тогава ги записах, тъй като ние имаме камери, според нови промени в закона за тази дейност, която се извършва, бяхме задължени да поставим камери на входа и на изхода на търговския обект. И бага ги записах, публикувах ги. Впоследствие дойдоха на още няколко проверки. Бяха написали акт, че едва ли не сме за работници, които ни били на трудов договор. Всъщност ние бяхме написали трудов договор, беше изпратено уведомление до нас и всичко това беше направено. Работниците си бяха абсолютно легално на работа, но въпреки това ни написаха 12 000 лева глоби. Само за това, защото бях се изказал тогава против Бойко Борисов, че е сикаджия и така нататък. Всичко това е налично, мога да ви покажа в интернет. Са налични днес те мои изказвания. След това беше случай това. След което, знаете, за случая с мигрантите, бях арестуван по медиите, които са собственост на неговите приятели от държавата КП. Бях показан като мутра, престъпник, като човек, който ходил да граби мигрантите, защото бил намерил някаква ниша в да мигрантите идваха тогава абсолютно с една раничка, с някакви бисквити и с енергийни напитки, лекарства евентуално, привръзки. Никога не с... само и с оръжие. Повечето пъти бяха с ножове в обувките. Това ми беше основното. Бяха и се опитваха да изкарат най-големия престъпник в България. Бях представен като расист, като пред шеф на паравоенна организация. Абсолютно смешно, ни просто искахме да се изпълняват законите в държавата и показахме в мигрантите спокойно в държавата, без абсолютно никакво препятствие, дори с покровителство на гранична полиция. Разкрихме, че в гранична полиция има смени, които не се задържат, тъй като във всяка служба има и такива, които хора, които не искат да участват в такива схеми. Те са изолирани в отделни смени и по време на техните смени никой не минава, съответно в другите смени, които са в така наречени в играта, всичко си преминава. Като минават и покрай граничната зона, те минават, спират всяка кола подред, абсолютно всяка без никакво изключение и създават впечатление, че едва ли не вършат някаква работа. Но това не е така, тъй като те предварително са предупредени точно коя кола ни трябва да проверят. Тази, която са им казали, че не трябва да бъде проверена, обръщат се на друга страна, тя преминава. Тези мои твърдения бяха доказани. И след като шефа на гранична полиция беше хванат в корупционна схема, в която превозвал нелегални мигранти с автобуси, с които са спечели обществена поръчка за превоз на вече уж доказани бежанци до центровичи. Беше замесен роднина на шефа на гранична полиция. И тогава той подаде оставка. Това е да говорим за абсолютно същото време, когато ние изнесехме тези факти. Нали, знаете, простоях 4 месеца под домашен арест, след което бях освободен. Следващите ми премеждия господин Бойко Борисов. Тоест, те не са следващите, те са предишни. Те така общо взето започна всичко. През 2012 година, мисля, че и шеф на областната дирекция на МВР в Бургас беше Милен Димитров, известен от аферата Черви. Всички сте наясно с тези неща, са наясно с тази афера Черви в МВР, която назря през 2014, мисля, че 2013-2014 година. И съответно този директор беше уволнен, Милен Димитров. Той тогава разкрих, че той си пи кафето с един шеф на една организирана престъпна група, която делото беше баяно над 10 години и беше влязло в съда.
Те бяха освободени поради... защото прокуратурата не е вкарала на време обвинителен акт в съда. И те се занимават с птици, но всъщност никой от тях не бива залаян, нито осъждан. След това мое разкритие, аз бях обвинен въобще без дори да съм... никога не съм участвал в такова нещо. Бях обвинен, че съм прибил шефа на охраната от същата фирма, която е въпросния шеф на организираната престъпна група. Нали, тогава под надзора на българските прокурори на въпросния Милен Димитров, Светослав Маринчев и още един млад, и включително Андрей Червеняков, административен ръководител на районна прокуратура в Бургас. И с разследването на така наречения побой бяха се заловили отдела за с организираната престъпност за лека телесна повреда, някакво сбиване в някаква дискотека, които въобще аз не съм участвал. Бях задържан 8 месеца в ареста. През това време пак медиите на конюнктурата бяха ме изкарали, че съм го извинил. И така нататък. През това време двама човека, които са извършили въпросния побой, са отшли и са си признали в полицията и са казали, че те са го извършили. Впоследствие в съда бяха разпитани бития, приятелките му, жена му. Всички казаха, че никога не са ме виждали мен, не ме познават, никога не са ме разпознавали. Че тези показания, които са показали, които са уж са дадени в досъдебното производство пред разследващ, те никога не са явявали на такива разпити, никога не са подписвали такива документи. Поискахме почеркова експертиза, графологическа експертиза върху тези, но съдята разбра, че наистина ще излезе, че наистина е станала изключително грозна фалшификация, защото въпросните въобще не са се явявали на такива разпити, никога не са протоколи с фалшифициран подпис се появяват по делото. Ето така действа режима на Бойко Борисов. Да ви кажа методите. И всичко това не беше, след което двамата, които уж са го били, пак си признаха в съда, че те са го били. С натиск, огромен натиск, натиск от полицията, изключително голям от тогавашния областен директор на МВР Милен Димитров, за който бяхме разкрили, че си пи кафето с... той си ходи по джапанки, въпросния шеф на организирана престъпна група, който в момента е задържан към днешно време. За трето поредно за шеф на организирана престъпна група, но тогавашното обвинение за шеф на организирана престъпна група беше смачкано от въпросния Милен Димитров. Милен Димитров си пише кафето като онзи шефа на организираната престъпна група, който е човек на СИК, близък на СИК. В известна охранителна фирма. Въпросния си ходеше по джапанки и дори си беше преместил офиса на органичената фирма срещу областната дирекция на полицията и си ходеше по джапанки и без да си представя документи в областната дирекция при шефа, тогашния шеф на ОДМВР Милен и неговите преки подчинени в отдела по борба за организирана престъпност Златомир Канев и други, които, с които явно според мен и абсолютно обосновано е моето мнение, че просто си нагласиха обвинения срещу хората. След което аз бях оправдан от първа, от втора инстанция, тъй като просто нямаше на какво да стъпи обвинението. Включително излезе и запис от въпросната случка, която ще бил прибит въпросния охранител. И там се вижда, че аз му още тема няма и въпросните двама, които си дошли си признаят, че те са го били, че тези въпросно става някакво сбиване, където аз още тема няма, никога не съм бил с тях. И ми повдигат обвинение, защото аз не мога как излизам от дискотеката, при положение, че в дискотеката има няколко хиляди човека.
не хиляди човека, а няколко стотин човека, пълна дискотека събота вечер. Някакъв бой станал, а и края съм виновен, защото съм излязъл по дискотеката. Просто нагласено обвинение. Изключително нагласено обвинение. И абсолютно оправдан. И в последствие, какво стана? Аз заведох дела срещу въпросните медии. Също въпросните медии, които бяха клеветяли за мен и чието статии, въпреки след като бях оправдан, никога не бяха написали статия, че съм оправдан, че нещо, че това не съм го извършил, че има хора, които си признали. Те продължаха да ли не си твърдят, че това е нещо е вярно. Аз ги осъдих на първа инстанция. В началото на 2018 година, след това, медиите на политиците в Бургас, които аз съдих, Бургас Нюс, Бургас Инфо, пиар агенция на кмета на Бургас, е Бургас, собственост на жената на тогашния председател на БСП за Бургас, флагман БГ, която е чийто главен редактор е съпругата на Валентин Касабов, дясна ръка на Валери Симеонов в НФСБ. Тези медии аз ги осъдих на първа инстанция, след което медиите се обединиха в Бургас, като започнаха да клеветят въпросния съдя, който беше ги осъдил, за който аз съм разпитвал след последствия. И много хора са ми казали, че е един принципен съдя и дори на времето е писал особено мнение срещу мотиви на Сотир Цацаров в Пловдивския окръжен съд, където са били в един състав, като младши съдя, което е изключително смелост, поне според мен. Няма значение, няма да говоря за това. Говоря, че те медиите после писаха в стадиите си, едва ли не, че имало някаква хомосексуално влечение на съдята към мен и той затова бил так, ги осъдил, че едва ли не му пожелаваха това приятелство да прерасне в нещо по-голямо и така нататък, изключително грозно от страна на въпросните медии. Беше наричан грубаря на свободата на словото, защото беше осъдил за очевадна клевета, доказана клевета. Но какво се случва с съдебната система? Вместо да излезе с декларация, че защитава независимостта и вътрешното убеждение на съдята, при положение, че делото още беше на първа инстанция, след първа инстанция, те всъщност се оплашиха от въпросните медии или някой им се обади по телефона, най-вероятно, и те дисциплинарно производство срещу съдята, който осъди, защото осъди медиите, те образуваха дисциплинарно производство срещу него. Беше от дисциплинарната комисия към Бургаския окръжен съд, който предстоеше да разглежда делата на втора инстанция. Тоест, съдята, който осъди медиите на първа инстанция, е правен да бъде мъмрен пред всички съдии от втората инстанция, която предстоеше да разглежда делото, което е абсолютно нарушение на тасност и независимост на един съд, който предстои да разглежда дело, което е в процес. Последствие писах многократно му да бъда изслушан на това дисциплинарно производство срещу съдята, тъй като се говориха изключително грозни клевети, това, че едва ли не той ме бил толерирал, защото сме се били познавали преди това, смешна история, че ми симпатизирал, го обвиниха, че всички тези клевети и какво се случи след това. След това изведнъж всички дела, които между другото останалите 5 дела на първа инстанция, бяха осъдих от всички медии на първа инстанция, районния съд, където явно съдиите от районния съд в Бургас имат една горе-долу независимост и смелост, където осъдиха тези медии въпреки това, което се случи.
Какво се случи на втора инстанция в Бургаския окръжен съд? В Бургаския окръжен съд делата, 5 дела с поредни номера, с излязли почти в последователно в дните, отиват в точно два състава. Тези състави са на Калина Пенева, Кралева, сега ще ви кажа точно кои са, ето, така. Това са Атаров и така нататък. Това са точно два състава, разгледаха 5 дела, които бяха почти с абсолютно един и същ предмет, просто едни и същи твърдения, изведени в различни медии, и аз бях завел отделен иск за тях, тъй като такъв е закона. В случая съдът постанови абсолютно незаконен съдебен акт, като отмини, като отхвърли всички искове с еднакъв предмет, като наруши принципи на правото. Безпристрастността на съда. Няма как един и същи съдебен състав да разглежда 3 дела с един и същи предмет, защото първият съдебен акт след това е предубеден за всички останали. Няма как. Това е такъв е нарушено абсолютно правото от Европейската конвенция за защита на правата на човека, основните свободи, правото на независимост, създаден в съответствие с закона. Как се случи това? Аз подадох веднага молба до председателя на Бургаския окръжен съд да разбера как, нали, аджаба всичките дела са отишли при един и същи състав. При положение, че има 20 и няколко състави в гражданската колегия на Бургаския окръжен съд, които при не знам какво съвпадение трябва да има, че всички да отидат на един и същи състав. И да напише едно кое същото копирано решение. Али не, казва, че всяка медия може да клевети всеки, защото има право на свобода на словото, и независимо, че не е проверила информацията си дали е вярна, щом вярва, че е вярна, какъв проблем, никой не може да им каже две, защото те могат да си клеветят всеки. Това не е вярно, тъй като за Европейския съд правата на човека множество решение се е позвало на това, че ако не е положил медията достатъчна грижа и е нарушил етичния кодекс, в случая презумпцията за невиновност, следва да си носи отговорност. Тоест, ако не е проявил достатъчно грижа, тогава се носи отговорност. В случая не е проявена достатъчна грижа, защото не са спазени професионалните етични норми, които са описани в Закона за радио и телевизията и в етичния кодекс на българските медии. В този случай поисках, не ми да бяха предоставени за случайно разпределение на делата, как така случайно 5 еднакви дела отиват при два точно определени състава, за които няма, за мен няма абсолютно никакво съмнение, че са хора, са вършили някои неща, които не са правилни, и явно медиите знаят за тях, и при положение, в случай, че те постановят акт срещу тях, те ще публикуват въпросните факти и обстоятелства. Но аз им гарантирам, че и аз съм много близо до такива факти и обстоятелства, и моята аудитория не е хич малка, така че и пак ще бъдат публикувани. След което пълно и оправдание за делото, където за свинските опашки от Бургаски районен съд и Бургаски окръжен съд, тъй като всичко беше доказано, че съм действал абсолютно мерно в защита на държавата и държавната граница, в какъвто смисъл са и съдебните актове на районния и Бургаски окръжен съд, влезли в законна сила през 2017 година.
като бях оправдан по това обвинение, явно Бойко Борисов и неговите подлоги от BTV и другите медии, които са собственост на офшорни фирми, за които съм сигурен, че той притежава някакъв дял, тъй като не мога да бъде проверен в офшорната зона, знаете, че крият собствениците на дружествата. Съм абсолютно убеден, че въпросният Бойко Борисов участва в тези медии, но това след протест в Асеновград, знаете, че 2017 година имаше множество брутални случаи на нападение на една етническа група над българи. Като повечето от тях бяха и смъртоносни, някои бяха много срещу малко или много също брутални, довели до тежки телесни повреди на пострадалите. В Асеновград, в подобен случай, децата от местния клуб погребани бяха нападнати от въпросна, но този път ислямизирана, радикализирана група роми от местните сектанти, радикалната исламистка секта на нурджиите, която проповядваше в местната ромска махала, в джамия, която е подобна на някакъв конюшен, където се раздаваха стотина евро за всеки ром, който пуска брада и забулва жена си и не яде свинско, разбира се. Тоест, те са исламистки срещу пари. И тези ислямски сектанти нападнаха тогава българските деца от местния клуб погребане. Брутални сцени, които ще покажа в филма, който правим в момента по случая. Бяха счупени ръце, крака на деца, на треньори по погребане. След което последваха масови протести. Масови народни събирания, не с цел да се влиза в циганската махала, да се прибиват, нали, дромите, а с цел да бъде да се свърши работата и да даде тежки осъдителни присъди на въпросните група исламизирани роми, които всъщност вместо леки наказания, условни или спортни присъди. В случая ние настояхме да бъдат дадени тежки назидателни присъди, за да не се повтаря това, което явно е било и практика в Асеновград, защото при това е имало подобен случай в Асеновград, нападение на роми на полицаи. На протеста на 2 юли, най-големият протест, бяха събрани над 10 000 хора от цяла България за подкрепа на асеновградчани. Като аз бях там с цел да подкрепя българите и излъчвах на живо целият протест. При стигането на кордона с полицай, който, нали, не допускаше да стигне по-нататък към ромската махала, имаше някакъв опит от част от протестиращите да пробият кордона, но тъй като повечето от хората и аз включително участвахме в това да успокояваме хората, че няма никакъв смисъл да се стига до такива, защото това ще е края на протестите и ние ще бъдем изкарани виновни, а те жертви накрая, което нямаме ни никаква полза от това, което е един сценарий, който се случва доста дълги години преди това и ние трябва да правим по същия начин. Успокоявахме хората, че няма, за да не навходят в ромската махала. Тъй като явно нямаше повод, поради който, нали, да бъде изготвена някаква сценировка, оператор на BTV посегна, удари ме, клипа е наличен, вижда се близък канал, как ме удря, и въпросния журналист следствие влезе зад кордона, беше издърпан, беше шмугна зад кордона от полицаите. Аз в момент на афект, не знам, може съм казал нещо или да съм, не знам какво съм направил, казва, че съм го бил наплюл.
Нормално, той ме удари и ми събори телефона, както снимах и така на живо. И телефон, чисто нов, тогава iPhone 7, който струваше тогава 2000 лева през 2017 година, падна на земята и беше настъпан от един от протестиращите. И аз да дигна крака на един от протестиращите, да си издърпам телефона отдолу. Нормално всеки човек да се афектира в тази ситуация и да преигра по някакъв начин. Не съм го ударял, нито съм го посягал, но явно целта е била точно това, да го ударя, но аз тъй като не го ударих. Те въпреки това пак ми скълпиха фалшиво обвинение, отрязаха записа, показаха само това, че съм го бил напсувал после. Някаква снимка на, че едва ли не после въпросния е бил снимал някаква раничка от тук, която ние доказахме, че е направена в фото от снимка. Бях задържан 2 месеца. Пак по поръчка на господин Бойко Борисов и тогава и на Валери Симеонов. Валери Симеонов, който тогава се изживяваше като ментор в Асеновград, че едва ли не той успокоява положението. Тогава той обеща и на полицейско управление в града. Тогава под давлението на тези двамата аз бях държан в ареста. Там в ареста 2 месеца, цялото лято на 2017 година. Множество предания, пак се опитваха да ме очернят, да ми изкарат престъпник, беше там мутра. Ходиха на проверка в складове на собственост на майка ми, които нямаше просто за какво да се хванат. Абсолютно нямаше за какво да се хванат. Ходили са при всичките ми контрагенти. Контрагентите на фермерите, те, които примерно закупуваме суровини, примерно някакви. Викани са по някакъв пъти в полицията да дават обяснения как работят с нас, дали си плащаме, дали имат проблеми с нас. С транспорта, с фирми, с които правим транспорт. Включително и корабни компании големи. Ходили са при всички тях абсолютно до една. И са им обяснявали хора от ДАНС. И са им обяснявали, че ако работят с мен, това може да доведе до проверки от НАП, проверки от агенция и така нататък. Следствие, голяма част от тези транспортни фирми отказаха да работят с нас с някакви смешни оправдания от или ни искаха цени за услугата, която при това са ни искали двойно по-ниска, или казаха, че нямат свободни контейнери, или нямат свободни камиони. Така стока, каква не привозват, не приемат за превоз така стока, каквато ние експедираме. Това е всичко в резултат. Целта е да бъдем смазан, да бъдат такива хора, които са против него и които казват истината и на които хора все още им вярват. Тъй като при множеството опити да бъда изкаран тъп, прост, лош, расист, ксенофоб и така нататък, не се получи, поне при голяма част от хората, които наблюдават нашите акции по връщането на децата, знаят колко деца сме върнали от лапите на социалните, всичко се води срещу конъюнктурата, защото знаете, че държавната политика е точно приемането на норвежкия модел за отнемане на деца под финансовия стимул на случая норвежкия финансов механизъм. Но това не е основното, което в момента говорим. И след като бях арестуван 2 месеца, множество искания до съда и познайте, всичките искания до съда да бъда пуснат под гаранция тогава през 2017 година, случайно отиваха при един единствен съдия, който случайно беше председател на районния съд в Асеновград, който все още е председател, Шейтан. И всичките, и включително и когато въпросният съдия е бил в отпуски, той не е вместо да пусне за свобода, за случайно разпределение на делата и да го разпределя случайен съдия,
по принципа на случайно разпределение на делата, той се е връщал от отпуски, за да изпълни поръчката, която му е била дадена, и явно обещания или пари са му дадени. Според мен абсолютно никакво обяснение не би имало до това. Той си прекъсва, за да се връща, за да разглежда дело в Асеновград и да не ме освобождава, при под страха, че може делото да учи при някой принципен съдя, примерно, който има такива съди, но за жалост дела на такива като мен не учиват при такива съди. Просто председателите на съдилищата повечето пъти не са такива от тези принципни съди и не разпределят делата случайно, и ги разпределят на такива като тях, каквито те са познат и знаят, че могат да си вършат работа. И така, всичките мерки, 4 на брой, отиваха при господин Шейтанов, единствен съдя при всички мерки за неотклонение. В момента, в който жалба срещу въпросният Петър Джанаваров от BTV, който ме удари и ми събори телефона и беше чупен, имаш доказателства, абсолютно нищо. Даже сега ще ви прочета малко смях, да се посмеем. Само да го намеря, да видя къде беше. А, ето. Сега ще малко да се посмеем. Това е постановление на Венелин прокурор към районна прокуратура Асеновград. Така. Наказателното производство, нали, което аз съм подал жалба срещу Петър Джанваров, който се вижда на видеото на камерата, перфектно отблизък канал, че той неговата ръка бам на удра събарен телефон, с кой по описа на районно управление на Асеновград срещу неизвестен извършител. Сигурно тая ръка, която ме ударила, някой му е залепил, не е неговата ръка, просто някой е залепил за него. Защото му е била залепена ръката, някаква на друга ръка, чужда ръка, не неговата ръка. Така, и сега, тук е по-интересното. Вижте сега какво се е случило. Аз после малко ще ви покажа и записа, да видите дали така се е случило. Когато една част протестиращите направили опит да пробият полицейския кордон, при което между тях и полицейските служители. Добре. Има облъскане, бутане и голямо напрежение. Свидетеля, нали, Петър Незамов, независимо, че аз съм пострадал по това нещо, свидетел ме водят. Свидетеля, макар че трябва да пише пострадалия, както и да е, не е участвал в тези действия, а опитвал да успокои участниците в протеста. Това е вярно. Но тъй като това няма никакво отношение. В този момент свидетеля Петър Джанаваров, този от BTV оператора, който е с дребното осложение и който носил голяма камера, на рамото си бил блъснат от участници в протеста. Изгубил равновесие и от своя страна се блъснал с камерата в свидетелите на зала. Обаче, чакайте малко, ако е така нещата, може да се окаже, че той има някаква вина поради непредпазливост. И затова те са написали следващото изречение. Обаче се блъснал и още едно неустановено в хода на разследването лице, облечено с синя тениска. И в следствие на тези сблъсъци, свидетеля Незамов изпуснал на земята мобилния си телефон и веднага след това го бил вдигнал. Покажа точно какво се е случило, тъй като мразя лъжиче. Сега ще видим точно какво се е случило. Случило ли се е така? Случило така. Я да видим сега. Ето го. Ето го. Така. Ето. Така, председател. Така. Така, сега. Чакай, къде почва. А, ето. Сега, след малко ще видим какво се случва.
Виждам се. Ето, завъртам се, спокоен съм, никой не се блъска. А! Каква е та ръка? Какво стана тук? Някаква ръка. Ето, сега ще го дадем в по-далечено, за да може да се види цялата картина. Ето, тук се вижда, че при дърпането въпрос не сваля камерата и не се вижда, няма никаква рана. Ето. Абсолютно никаква рана не. Новата снимка, направена вече с Photoshop. Така, сега ще я видим. А, ето го и случая. Ето е направена вече с Photoshop, имаме рана. А сега да видим предната снимка, където е точно от видеото свалената. В последния момент как се сваля той камерата и няма рана. А, какво става тук? Да няма някаква фалшификация, не мога да разбера. Борисов никога не прави фалшификации, нито не увити пионки, назначените в Асеновградския районен съд. Ето. Виждате ли какво се чува? Ето, виждаме сега. А, видяхте ли сега какво се случва? Има ли това, което въпросният прокурор или прокурорка, не мога да разбера, казва сега. Ето, това нещо, какво е? Тази ръка откъде се появява и има ли такова нещо, което казва прокурора, че някакви хора са били бутнали в него, той са бил бутнал. Аз още някакъв са бил бутнал в мен и следовател след... ето тук, след като ме задържаха. Ето, тук съм вече задържан след постановката и отивам в съда. Тоест тук... Поема пътя на тези... Да дам свободата си, за свободата на народа си, а вие сте едни предатели. Ето, след фотошопа, вече си имаме раничка. Само че, сега, връщаме се на това, което си говорихме до сега. Здравейте отново, аз съм тук. Така. Така, сега се връщаме и на това, което е написал въпросния прокурор Венелин Славов. Сега ще ви го покажа как изглежда и той, тъй като трябва с лицата на въпросните хора да се показват. Така, вижте какво е написал. Преди изложеното, считам, че нито свидетеля Петър Джанов, нито друго лице не следва да бъде привлечено в качество на обвиняем, защото са събрани достатъчно... доказателство за виновността му в извършване на престъпление. Наказателното производство следва да бъде прекратено поради следни съображения. Категорично се установява, че в поведението на свидетеля Петър Джанаваров липсва вина и в двете форми – умисъл и непредпазливост. Същите тези доказателства сочат за едно случайно деяние. Случайно деяние по смисъл на обстановка. Изразяваща се в струпване на голям брой хора, на малко пространство, без рейци, блъскане, бутане, сблъсък между протестиращи и полицейски. Така. Тоест, в такива положения всеки може там да събори телефона, че го щупи, тъй като това е абсолютно случайно събитие. Абсолютно случайно събитие. След това. Какво се случва по другото въпросното дело? След като бях освободен след 2 месеца, вместо да бъде прекратено делото, след като се видява в тези записи, какво се случва? В това доказателно производство, ето в това доказателно производство, което е заведено от мен срещу въпросния Джанаваров, в това доказателно производство са разпитани свидетелите, които в последствие трябваше да бъдат разпитани в съда, в делото, което са води срещу мен от прокуратурата. Всички тези свидетели са били обработвани до един. И мога да ви кажа само няколко приказки. Въпрос ни... Имаше хора, които се правиха на... Много смели, много големи националисти, рокери и така нататък. Как беше? Hells Angels. Нали така беше? Така се казва тази организация.
Мога ви кажа, че те са оплашиха, явно са ги извикали в полицията и в съда да дрънкаха пълни глупости. Че нищо не били видяли, че едва ли не нямало такова нещо, никой не ма бил удрал. Бяха им казали да кажат, че той ма бил бутнал с камерата, а не че не ма бил ударил, както се вижда на записа. И мога да ви кажа, че простите рокери, в кавички националисти, са точно толкова смели, не много по-малко смели от жените, които излизат на протести. Така че не дейте да се осланяте на рокери, че били националисти и така нататък. Последствие, нали, съдейства така. И те общината им дали някакъв безплатно място, където са направили клуб, а пък пък полицията им разрешава да си пръскат наркотици в Столипино, където били направили дори Бангова сил. Не Бангова сил, ами Мис Василица. Били организирали някакъв конкурс Мис Ромка, нещо такова, само че Мис Василица се казало. Разбира се, нали, че тези неща някак да станат без покровителството на полицаи. И явно са ги извикали, са им казали, този човек трябва... И от София казаха, че трябва да бъде смачкан. Така че ви решаете или ще съдействате, или не ще ви такова не. И мога да ви кажа, че са точно толкова смирни, колкото бавани. Смях в залата. Но включително и лица, които се представят за шефове на... как Данкин и така нататък. Смях в залата. Много се изложихте. Само това ще ви кажа. Много, много, много се изложихте. Hells Angels, Mills Angels. Като... Току-що ходили по голяма нужда бяхте в съда. Няма значение. Въпросът е, че всичко се вижда на записа. Хубаво, че има запис и се вижда. И те въпросните рокери, големите националисти, смях. Пълен смях. Пълен смях. Особено те Hells Angels. Смях, смях, смях. Националисти, колкото Йордан Цонев е националист. Плюс това по-голяма част от бизнеса им, доколкото разбрах, е в циганската махала. И се имат с циганите повече, отколкото с българите. Тъй като явно те си пръскат там наркотици, хероин. Говорим за това, но са пълни смешници за мен. Моето лично мнение. Те мои са мислят за голямата работа. Моите уважения са стабилни, но тук явно са меки китки. Поне мое лично мнение. Това, което аз видях. Нали, преди това ги уважах, но като ги видях как са ги обработили и как мялкаха в съда, мял, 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 искам да ви кажа, че имаше полицаи в съда, които имат преки началници полицаи и са под много по-голямо влияние. И по-голямо влияние може да им бъде оказано върху тях, ако те ни дадат правилните показания. Имаше полицаи в съда, които бяха да задържаха 10 пъти по-достойно от въпросните рокери и казаха истината. Имаше такива, които... Имаше и един, който беше възрастен пред пенсия. И няколко пъти дори го питахме, добре ли, как, нали, кога, нали, такова. Той се каже, кога така е шефа? Кога така е началника? Кога са пенсионирани, кога така е началника? Еми, какво ще кажеш съда, кога така е началника? Ясно. Но имам искам да кажа, че някои от тези полицайчета, които бяха с шлемовите пред това, се държаха 10 пъти по-мъжко. 10 пъти по-мъжко от въпросните рокери от Hells Angels. Които в съда бяха обработени. Аз съм абсолютно убеден, че бяха обработени в съда. Обработени преди това. Мялкащи. Просто само да ви кажа. Наистина смисъл, че нас знаете, че моите неща винаги са резултат от лично впечатление. Така че за мен една организация от Пловдив, в които също са рокери, Православна Зора, за тях не мога да кажа. Си излязаха стабилни до края. Но въпросните Hells Angels бяха съдържаха по-зле от жени. Аз разбрах последствия защо е. Нали? Много се изложиха.
Агитки, магитки, това, онва. Извиняй, ще ме извиняйте. Лично. Аз съм сам човек, но мен не мога масмачкат. Пък ви сте една сурия хора, пък се държите като малки момиченца. Както и да е, няма да говорим за това. За мен са джендъри. Не всички, но основните те, които бяха шефовите. Основните, всеки че тук ги има, мисля, че имената Дизов, Данев, пиши им науча и пряко ти ще ви кажа и тях. Но това са основните в Асеновград, които са явно шефовите. Но те са пълни мишки. По мое лично мнение. Може те, които са под тях да са стабилни, но те не са. Така, последствие, какво се случва? Ние унищожаваме делото съда. Учвам с един адвокат, който ми беше адвокат и по делото с ниските опашки. Възрастен човек, не е някакъв мастит адвокат, де да плаща и така нататък. Принципен. И започнахме на искахме отводи на съда. Съда лично каза в съдебно заседание, че той бил виждал за записа как аз се удрям някой, което е абсолютно основание за отвод да се произнесе съда така предварително. Ние го имаме записано. На първото съдебно заседание аз се... В съда, разбира се, защото знаех, че протокола ще бъде променен с записващо устройство. На видео и звук. Оква ги беше страх, че чак съдята така ме оглеждал и каза: а, моля, какво имаш там? И, нали, прибери го, нали, следващи пъти, като ходих на делата, проверяваха всеки път дали имам такова устройство. Само че аз ги записвах с телефона. Докато аз ги записах едновременно с това и с телефона. Така че всички нарушения в протокол ще бъдат изнесени сега. Следва, че са поставени с реалния запис, защото аз ги имам. Което ще бъде изпрачено до Европейски съюз и така нататък, до Висш съдебен съвет, срещу въпросния съдя Иван Бедачев. Иван Бедачев. Сега, за този съдя. Случайно, делото, което се води срещу мен, срещу в Асеновградския случай срещу Петър Джанаваров, който ме съдят, че аз съм му нанесал телесна повреда, хулигански подбуди, че съм извършил хулиганство. Не без значение, че при това той ме ударил, ме щупа от телефона, че ме ударил, имам медицинско свидетелство за контузия на носа. Няма абсолютно никакви такива факти, все едно нищо не се е случило. Както съм не според съдят, според прокурора Илко Сивкин, между другото, бивш оперативен работник на Държавна сигурност. За този човек, че въпросният Илко Сивкин от районна прокуратура Асеновград, който не знам, аз това е за мен най-бруталният прокурор, защото наистина моето лично мнение е, че няма такъв брутален и безпардонен, а пък за невъзпитан, няма такъв прокурор, който да чукне някой на вратата. Случва ли в съдебна зала, съдебно заседание и някакъв друг човек, примерно, объркал съдебната зала, чука на вратата и отваря. И без, нали, съдята, без, защото съдята трябва да се каже нещо, ако нещо, или някой. Той е прокурора, той е Илко Сивкин, се обръща и му каже: чезвай, затваря вратата! Журналист. На това не... През него на един от там подсъдимите. И не, нали, охраната, нали, бута ръката на този журналиста, не към него, ами той е Илко Сивкин, фаща и бута ръката на журналиста. Няма такъв силен, както и да. За мен лично, моето лично мнение е, че няма. Направо е мега, знаеш, Бойко Борисов все едно в прокурорско звание. И така. И въпрос не е. В ареста разпитах за него и знаете ли какво ми казаха едни цигани, които са арестувани там. И ба питат: кой ти е прокурора, Петре, кой ти е прокурора по делото? И аз им към Сивкин, Илко Сивкин.
И те знаете ли какво ми казват? А, ама той е много хубав човек, бе! А, бреш, вика с него, бе! Вика, е така ми прави. Циганина ми прави така. И вика, оправи работа, вика, веднага, няма, вика, проблем, вика. Аз вика, вика, в пещера, те явно някакво нещо е станало там в пещера, а вика, в пещера, вика, един бой, вика, бехме, вика, един е, вика, го ръгнахме лошо, вика, вика, Сивкин, вика, оправи работата, 5000, айде, няма да се да ни мава с глупости. Вика, той, щом ти е той, вика, няма проблеми, бе, аз исках той да ми е на мене, бе. И, общо взето, явно човека си е доста, според мен, моето лично мнение и това, което аз според, да, съм чул, е, че явно е доста корумпиран и просто такива хора, които са доста корумпирани, са удобни. После ги оставят да си правят каквото си искат. Освен това, разбрах, че е имало някакви тежки наркотрафиканти на хероин в Асеновград. Това пак го разбрах. Те имената им записани в тетрадки, които в последствие във филма, както казах, ще бъдат описани. Като трафика на хероин минал през Хасковли и Асеновградчани и някакъв след множество акции някой път е бил задържан от областна дирекция в Пловдив и Сивкин го пускал по домашен арест. И Сивкин го освобождавал по домашен арест. Това, което аз знам. Та, не знам дали е точно вярно, но ще го но... И въобще полицаите направо седяли пред тях, за като бил по домашен арест. И им предлагал им ни леки споразумения за хероини, за тежки, за много наркотици. Това е, което аз съм чул за него. Но това, което аз ще кажа като факти. Е, от вода е, че въпросният човек е оперативен работник на Държавна сигурност. Бивш оперативен работник. И така не. Питах се, нали, записах всичките съдебни заседания, затова сега ще ви имам възможността и да ви ги покажа. Повдигна ми обвинение абсолютно неоснователно, при положение, че всичко се вижда на записа. С някаква теза, че тази ръка, която преди малко ви показах, нали, на записа, мога пак да ви я покажа, но ще ме е страх да не се повтарям. Тази ръка била, не била на Петър Джанаваров, била на Божията ръка си. Небето от тая ръка и ме ударила и ми бутнала телефон. Това беше тезата. Впоследствие ни в съдебна зала ги фащаме в множество лъжи. Първата лъжа. Те представят тази снимка, която преди малко ви показах на фотошоп. Поискахме от съда да поиска дигиталния носител на снимката. От BTV. Не. Отказаха ни. Общо взето те почти всичко ми отказаха. Искахме тези Петър Джанаваров и другия, където го и разпитаха, да им предявят запис. Не какво виждат, ами тези неща, които ги разказват сега, да ни ги покажат на записа. В смисъл, че те казват това се случило, това се случило. Ето го записа, вижда се влиза как... Това, което ти разказваш, къде се случва. Тос, нали, прави така. Така се извършва обективно и сестранно съдебно следствие. Въпросният съдя Иван Бедачев отказа. Те ни отказаха дори с въпроси, повечето въпроси не бяха допуснати. Не можем да им задаваме въпроси. Въпросните ни там журналя могат да си лъжат, дори въпроси им задаваш. Ма после разбрахме за голямата любов. Голямата и сърдечна привързаност между него и ромското малцинство. Мата той бил и съдя по случая, където преди една година ромски нападнали полицаи и той ги освободил под гаранция и последствие им дал пробации. Същия този съдя се случая на тези ислямистите, които нападнаха децата от клуба по гребане, за което България едва не беше подпалена от протести. Имаше месеци и след задържането му хората продължиха да протестират. Настоявайки за тежки осъдителни присъди, делото отива пак при същия въпросния съдя Иван Бедачев, който аз сега ще ви покажа, разбира се, защото аз не искам да говоря
политически. И въпросният съдя Иван Бедачев, той вместо да даде тежки осъдителни присъди, той им дава смешни. Ето, това е въпросният съдя Иван Бедачев. Симпатяга. Човека е съдята на мутра. Защото аз останах с такова впечатление, че той се мисли за такъв. И така. Въпросният съдя Иван Бедачев осъди първо, след като делото влезе при него, той освободи почти всички почти роми, които бяха нападани лицата от клуба. С смешния мотив, че едва ли не срока за тяхното задържане бил изтекал. Което е абсолютно смешно, тъй като в съдебна фаза няма срок за задържане и може да делото да продължава без крайен срок за задържането. Особено когато има тежки обвинения, които би трябвало да бъдат не хулиганско и някакви телесни повреди, ами организиране на бунт на етническа основа, както включително и нападение на религиозна основа, включително и за опит за убийство, тъй като това ще ви покажа и записите след малко на самия бой, така, само за да ви намеря записа на боя и да се направите сами изводите за какво става въпрос. Така, ето го. Така, филм. И това е боя, който се случва там в Асеновград. И за което ни протестирахме. Този съдя им дава смешни присъди, условни, въпреки че протестирах цяло лято. Аз лежах в ареста за това нещо, само за да можем да се протестира, не да се влиза в циганската махала, както те искаха да го изкарат да нападаме ромите. Ами искахме да бъдат дадени тежки осъдителни присъди на хора, които си позволяват да извършат. За да не съм налага постоянно да събираме в различни градове от държавата, за да показваме някаква подкрепа на нападнати хора. Просто държавата трябваше да влезе в роля. Толкова ли е просто, толкова ли е сложно. И въпросният съдя Иван Бедачев им даде смешни присъди. Само че сега търся да го намеря този... Да го намеря този запис. Как нападат ромите. И как после им дават смешни присъди в лицето на въпросния съдя Иван Бедачев. Така. Не е тук. Така. И то въпросния съдя. Да, чакай пак. Ще обърна към него. Въпросния съдя Иван Бедачев им дава условни присъди. Същия съдя са пада на също. Задето ми щупи телефона и има осъжда по двете обвинения. За лека телесна повреда по хулигански повреди и хулиганство. Което е абсолютно смешно. Ето го въпросния хубавец. Който случайно точно получава преместване в Бургаски окръжен съд, т.е. той се издига в ранг окръжен съдя и включително и отива на в Бургас, в моят град. Само че председателя на Бургаски окръжен съд е писал дълго възражение сред Висшия съдебен съвет с една дума, че не го иска, тъй като според тях не е достатъчно квалифициран. Което и аз потвърждавам, тъй като не може такъв един съдя да става причина за осъждането на държавата ни в Страсбург, като ние данъкоплатците ще трябва да плащаме. Заради неговите нагли грешки. Ние се карахме с този съдя, ние се карахме множество пъти, за да му се молим да събира доказателства. Да събира доказателства, да предявява веществени доказателства. И смешните извинения, с които той излезеше
нямат абсолютно никакво основание и никаква подкрепа в съдебната практика, нито на българския съд, нито на международните институции. И ето тук в момента го виждаме как чете спортните присъди на ромите, които едва ли не ни подпалиха държавата. И според вас дали има достатъчно превенция в момента, индивидуална за такива род деяния, и дали според вас присъдата на въпросния Иван Бедачев ще и окаже възможно действие спрямо тези престъпници, които едва не ни запалиха държавата, както го казах. Едва ли това няма да се случи. Очакваме мотивите на въпросния съдия Иван Бедачев, който се бави към този момент. И още нещо. Да ви кажа какви кръци са те. След като беше постановена, закона е задължен да ми бъде върната гаранцията в размер на 2000 лева, които аз съм внесъл 2017 година по сметката им, за да мога да ме освободят от ареста. В момента, след като е отменена тази мярка, аз им пускам множество молби, върнат гаранцията. И тези крадци на дребно, поне според мен, за мен са такива крадци на дребно, не ми връщат 2000 лева. Без абсолютно никакво основание, гаранция в размер на 2000 лева. След като тя е отменена мерка за неотклонение гаранция, в момента съм без абсолютно никаква мерка, тъй като когато след първа инстанция, когато не се постанови осъдителна присъда ефективно, се връщат. Въпросният тип обаче ме осъди за двете деяния, че едва ли не съм извършил хулиганство и лека телесна повреда. И в същото време случайно деяние било, че ми бил щупил телефона и ми бил ударил. Ето за това аз ще продължавам и ще продължавам Бойко Борисов и всичките му негови подлоги. Тези лица са назначени с благословията на Бойко Борисов. Тъй като в този съдебен район и въобще в съдебен окръг, назначенията са 100% лоби на бившия главен прокурор, а не са лоби на Лозан Панов, който представлява другата фракция в съдебната система. Така че тези дела идват от Бойко Борисов и неговите подлоги, а не соросоидната фракция. В съдебната система има две фракции. Едната е Бойковско-Мутренската фракция, от която част според мен е този. И другата е соросоидната фракция, която са Лозан Панов и другите, които взимат постоянно пари от неправителствени организации с цел да се проповядва антибългарска идеология. Така. Освен всичко, знаете, че беше направен опит да бъде. След като не минаха тези постановки, първото с да ме изкарат расист с мигрантите, после да ме изкарат побойник с този случай в Асеновград, където последствие благодарение между другото на една журналистка, на която аз съм и безкрайно благодарен съм и на тази журналистка, че изнесе информацията и се скара с останалите си колеги. И последствие тя беше притисната и се отдръпна. Тъй като и те имаха проблем с тяхната телевизия, местната Асеновградска, имаха проблем с една Асеновградска телевизия и прокуратурата не взимаше отношение. Явно поради тази причина те изнесаха целият запис, за да се види, че прокуратурата фалшифицира обвинението срещу мен. След което след няколко месеца прокуратурата повдигна обвинението, което им създаваше на тях проблемите, и изведнъж те спряха да отразяват обективно случая. Поне според мен бяха притиснати. Нормално е в такъв Асеновград да се случват такива неща. Искам да кажа също за какво се случва в тази Асеновград, че същите такива съдии, същия този си прокурор Илко Сивкин е прекратил наказателно производство. Ще се обърна малко към мен.
е прекратил наказателно производство. Е на прекратил на наказателно производство, че от Миша отрова е намерена в млякото на децата в детската градина в Асеновград. И въпросният Юко Сивкон прекратява делото. Сега, наясно ли сте, защо аз съм против Бойко Борисов? Имам си личен мотив, първо. И второ, всичко това е истина. Не е нужно някой да ми плаща да казвам истината за човек, който ме мачка от години. И то по всякакви възможни начини. Не е нужно някой да ми плаща за да казвам истината. Някой друг е страхлив да го казва. Не означава, че тези, които не ги е страх, трябва някой да им е платил за това, че не ги е страх. Очаквайте филма, който ще бъде излъчен, направен с подробности, с части от съдебните заседания, снимки на всички участници и хора, които бяха споменати тук и които не бяха споменати и бяха забравени, но няма да бъдат забравени там. Че интересното предстои. Дело срещу една комедия, която казах преди малко на flagman.bg, които бях забравил да спомена и мисля, че е хубаво да го кажа. На първа инстанция, пак тъй като аз преди малко ви спомнах, че има доста независими и смели съдии, но Бургаски окръжен съд явно като се издигнат, вече нещата се променят. Не казвам за всички, защитавам изцяло, има много имена съдии, които мога да изброя, знам, че са. И никой, абсолютно никой, дори най-близките им хора, не могат да им повлияят как да се решават делото. Дори жена им, примерно, няма да им може да им повлияе как да се решат делото. Има такива. Не искаме да ги славим по този знаменател, но лошото е, че при такива съдии не отиват нашите дела, ами председателите, които не са от тези съдии, ги дават на други съдии, които не са от тези съдии. Така че. Така, Бургаски окръжен съд, според мен има такъв проблем. Другото дело срещу флагман отиде при съдя Симеон Михов, срещу който, с който аз бях завел иск за 40 000 лева срещу flagman.bg. Съдебната практика е, че трябваше да бъдат осъдени, сега дали са за толкова или за по-малко пари. Сега аз съм исках назидателно спрямо тях, тъй като те са писали. Но аз не си направих труда да ги съдя за 120 статии, ми ги съдих за около 20 статии. 120 статии са писали против мен, аз лично съм ги извадил. Топа е такова нещо беше, за да ги принтирам. 120 статии. Учили при Симеон Михов, съдя от Бургаски окръжен съд. Съдя, който е бил съдя в Несебърския районен съд по време на аферата с имотите на Национална спортна академия. И ако си спомните, аферата с имотите по морето, аферата с имотите по морето, когато имаше такъв скандал, ако си спомните. И тогава. После като ще трябва да изчакам бабата да излезе. Че пак ще ме сакара, че говоря против властта, тъй като тяхното поколение такова нещо е било немислимо. Така. Въпросният съдя Симеон Михов е придобил имот 700 квадратни метра парцел на първа линия. За колко според вас? За 10 000 лева. За 10 000. Той участвал също и явно е участвал и според от тогава, подкрепено с документи, които са изнесени, решения на съдилища. Този човек е придобил тези имоти, включително е участвал в схема, в които имоти, които са били предмет на съдебен спор между въпросните собственици и реституции. Те са участвали в схема, която тези имоти са били прехвърлени на трети лица, трети така наречените, трети невиновни лица,
които са, остават собственици на имотите и в последствие на Национална спортна академия, дори и след спечелването на деланите, не успя да се удовлетвори от тези имоти, тъй като вече бяха прехвърлени на трети. И същия този съдя е гледал такива дела на Националната спортна академия, на Националната спортна академия срещу въпросните институти, чия собственост са, участвайки в схеми в прехвърлянето на трети лица. Включително е решавал и дела, с които са били реституирани тези, с които са били върнати така наречени тези имоти. Последствия участва и като съдя в спора между тях и Националната спортна академия, където спортната академия вече оспорва тази реституция. И как очаквате този съдя да осъди Флагман БГ, след като знае, че колко неща има да се изкарат за него? Той отвърли иска, който беше на втора инстанция, при един съдебен състав, който случайно не знам как се случи. Тега надявам се, със съдебния ще разбера дали съм бил прав. Но аз бях един месец преди това на дело срещу държавата при същия съдебен състав, за по същия повод. Случвам при абсолютно същия съдебен състав, абсолютно същите три съдийки, за дело срещу Флагман по същия повод, за същото дело. Тоест абсолютно същи обстоятелства. Има дежурен състав, не знам, военно положение ли сме, че един военен състав има в Бургаския апелативен съд, който разглежда или е назначен за моите дела, или не мога да разбера се. И сега се фащам на бас и ще говорим след това, че сега като обжалвам това постановление на прокурор Венелин Савов от района на прокуратура Асеновград, който той прекратява делото срещу Джанаваров, ма 100% се фащам на бас. И ще си говорим, аз някой път, доста пъти се оказвам прав, че това дело ще учи или при Шейтанов, или при Бедачев, или при Велинов, мисля, че се казваш. Тези съди. Това са падне при Попова и други съди, на които не слушат. А ще падне при послушните съдиичета, ще бъде назначено точно от съдята от без да спазени принципите свободно за случайно разпределение на делата. Ето такива хора като този съдя, въпрос на съдя Шейтанов, прокурор Илко Сивкоин, прокурор Венелин Славов и така нататък, а са причината България да плаща огромни обезщетения за техни грешки. Знаете ли кое е най-лошо? Че по силата на закона за отговорността на държавата за вреди, причинени на граждани, държавата има право на регресен иск срещу тези лица. И знаете ли, кое е най-лошото? Че над 50 милиона, 50 милиона от 90-та година до сега, обезщетения на такива лица, които в по-голяма част са си престъпници, доказани, но поради грешки на такива небрежност, но в случая за мен умишлени, по принципа на телефонното право, по принципа на финикийския знак, ние плащаме техните нарушения. Ние плащаме техните нарушения в момента. Това е нещастната истина. И Бойко Борисов е лика прилика с такива лица. Еми, това беше, приятели. Ще говорим пак.